със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. На свое заседание днес изпълкома на Българския футболен съюз реши новото първенство в първата ни професионална лига да стартира на 14 юли, като жребият ще бъде изтеглен в четвъртък. В първата си контрола, пък от лятната полутовка игра на правец, отборът на Черноморе записа престижен успех срещу Левски с 1-0 още по тази тема. Черноморе стартира с престижна победа контролите си в лятната полутовка. Първата си проверка моряците надиграха Левски на терена в правец с 1-0. Наставникът на Варненци Георги Иванов започна с шестима от новите попълнения. Александров, който последствие бе заменен заради контузия, Витиня, Старокин, Огнянов, Захиров и Божилов. Първо по време бе равностойно, като моряците имаха и няколко много добри положения, но нямаха шанс за завършваща фаза на атаката. Сините пък отвърнаха с мощен шут на Прохаска, спасен отлично от Емил Михайлов. След почивката Гонзо пусна в игра почти всички свои играчи, като сред тях бяха и някои от юношите на клуба. Така се стигна до 53-та минута, когато младия Емил Янчев пробил дясно и центрира в наказателното поле, където Коконов с глава отбеляза победното попадение. Левски опита да направи обрат, но много стабилни намеси имаше и младия страш на Варненци Иван Дилгеров, който спаси удари на Прохаска и Аденичи. Следващата контрола на Черноморе е на 23 юни срещу Берое. Само 7 футболисти на Нефтохимик се явиха за първата тренировка на отбора. Такава обаче не се състоя, защото остава неясно бъдещето на клуба във втора дивизия. По принцип, ако беше се запазил отбора, да се атакува, да има цели отново в А-група, ама като няма никаква яснота, ще търсим късмета на друга. Искам да играя, обаче, то не знам дали ще има отбор. Мен ми свършва добре след 10 дена, моето е лесно. Собственикът община Бургас и бизнесменът Павел Бушнаков към този момент не гарантират финансовото бъдеще на клуба. Слуховете за бившия благодетел Николай Филипов или собственика на Локо Пловдив Коко Динев също не бяха потвърдени. Единият вариант е до няколко дена, може би до ден-два-три, да пусна писмо до Българския футболен съюз, че ние отказваме участие от бе професионална футболна група. Тогава наредбата пише, че ние трябва да отиде в най-долното ниво на областта, демек бе окръжна. Другата опция в клуба е да стартират с изцяло юноши от школата. От ръководството обаче коментират, че при този вариант те ще бъдат похабени. Футболистите на Пирин Благоевград бойкотираха сутрешната тренировка на отбора заради неплатени заплати. След среща с ръководството на клуба, те решиха да излязат за следобедното си занимание, което се проведе на базата в село Рилци. Въпреки трудностите, днес ще тренираме и се надявам така да е занапред. Имам доверието на господин Камбитов. Знам, че есента преди имало проблеми и той е разрешил проблемите, така че се надявам и сега да бъдат колкото се може по-бързо разрешени проблемите. Имам доверието и смятам, че всичко ще се оправи. От община Благоевград, която осигурява основното финансиране на отбора, обясниха, че всички премии на футболистите са платени, но действително се дължат заплати. От общината казаха още, че търсят решение на проблема и се надяват Пирин бързо да се справи с финансовата криза. На терена на национална спортна база Спорт Палас Креварна днес изиграха финалните срещи от първото издание на силният международен детски футболен турнир Колония Къп. Следват подробности. Детско-юношата школа на сръбския гранд Партизан Белград се оказа големия победител в първото издание на силният международен детски футболен турнир Колония Къп, който се проведе на терените на национална спортна база Спорт Палас и комплекс Кранево. Сърбите триумфираха в три от възрастите 2006, 2007 и 2008 година. На преварата са 4 формации участва и Академията на Черноморе. Набор 2004 треньор Станислав Стоянов завърши на престижното второ място. Мълчуганите, родени 2009 година с треньор Мирослав Мирчев, пък останаха четвърти. Днес набор 2007, воден от треньора Енчо Енчев, победи в много здрав сблъсък, изпълнен с много интересни моменти своите връзници от Славия с 1-0 в пряк спор за петата позиция в крайното класиране. В турнира за трупане на опит участва и набор 2008 на Варненци с треньор Страхил Байчев. Церемонията по закриването и награждаването на призорите е утре в комплекса в Кранево. Дългочаканото обединение на другия варенски клуб Спартак е на път да стане факт. В сряда от 17 часа е насрочено общо събрание, на което се очакват да присъстват представители на Спартак 1918 и на футболен клуб Спартак и там да бъде избран нов управителен съвет на клуба. Дългоочакваното обединение между двата футболни отбора Спартак най-вероятно ще стане юридически факт утре. Общо събрание за учредяването на единния клуб е насрочено за 17 часа на 21 юни в барчето на стадион Спартак до изкуствените игрища. Ако няма кворум, форума ще започне и по-късно. Общо събрание на Спартак 1918 се състои от 34 души, а на футболен клуб Спартак само от 6.
От Спартак 19-18 се очаква да присъстват над 20 от членовете, сред които са председателя на управителния съвет Благой Калфов, както и двама от членовете, вратарят Красимир Зафиров и Иван Тодоров, както и бивши футболисти на клуба. Другия Спартак пък ще бъде представен от всичките си шестима членове на общото събрание. Това са Атанас Атанасов, Илко Станчев, Людмил Горанов, Димитър Трендафилов, Пенчо Йорданов и Кирчо Христов. Според предварителната информация, управителният съвет на единния клуб ще бъде от 8 души, по 4 от двата Спартака, като най-вероятно сред тях ще бъдат Калфов, Зафиров, Тодоров, Атанасов, Трендафилов и Станчев. Единният клуб ще бъде регистриран като Спартак 1918, тъй като само с това име може да участва в новото първенство на трета лига Североизточна В група през сезон 2017-2018. Впоследствие, по преценка на членовете на управителния съвет, името може да бъде променено. Продължаваме с волейбол. Най-комерциалният турнир Световната лига от следващия сезон ще има абсолютно нов формат. Той ще бъде с 16 отбора в елита, като за сега и България влиза в тази група, но само за една година. Световната волейболна лига ще има нов формат през следващия сезон. От централата се отказват от системата с 36 отбора, които са разделени в 3 дивизии. До година ще има само един турнир с 16 отбора. След напускането на Рубена Коста като президент на FIVB, през 2008 година приходите в най-комерциалния турнир света на волейбола паднаха драстично. През тази година рекламодателите практически изчезнаха и това накана Международната федерация да предприеме драстични мерки. Федерациите на 12 държави ще сключат 7 годишни договори с централата, с които ще гарантират определени приходи. Това са Съединените американски щати, Бразилия, Италия, Полша, Сърбия, Франция, Германия, Русия, Иран, Китай, Аржентина и Япония. Китай и Япония играха през този сезон във второто ниво. Германия пък дори се класира на трето място в трета дивизия. Италия пък едва се спаси от изпадане, така както се случи преди два сезона с Русия. Съставите на България, Австралия, Канада и Южна Корея ще допълнат участниците през следващия сезон. Тези 4 отбора обаче ще имат място в лигата само за една година. За 2019 година те ще трябва да кандидатстват наново и могат да бъдат заменени от други отбори. Белгия пък, която досега игра в първа дивизия, въобще няма да участва. Мачовете ще бъдат увеличени. Ще се играе 5 седмици в групи по 4 отбора, като целта е всеки тим да играе всеки по минимум един път. Тази година България се срещна с Аржентина и Бразилия по 2 пъти, а в същото време не игра с Италия, Иран, Съединените американски щати и Белгия. Преминаваме към нещо красиво. Националният ни отбор по синхронно плуване за девойки пристигна в Белград. Той е съставен изцяло от варненския тим Акваспорт. Така той ще представя страната ни на европейското първенство в сръбската столица в 4 дисциплини – соло, дует, ансамбъл и комбинация. Националният отбор за девойки по синхронно плуване днес пристигна в Белград, за да представи страната ни на европейското първенство, което ще се проведе от сряда до неделя. Страната ни участва с пълен отбор от 11 съседателки, които ще участват и в 4 дисциплини – соло, дует, ансамбъл и комбинация. България не участва с пълен отбор на европейското първенство от 1999 година. Отборът на 100% е съставен от съседателки на варненския Акваспорт и се води от главния треньор на тима Глина Георгиева, както и две съдийки – Мария Бинева и Петя Георгиева. Борбата ще бъде изключително спорвана, като нашата цел е да успеем да влезем в финал, на която е да е една от дисциплините. В състава са включени Александра Атанасова, Далия Бенкова, Деница Димова, Елица Даскалова, Йоана Кирчева, Кристияна Керимова, Мария Миронова, Никола Атанасова, Ния Атанасова, Ния Костадинова и Радина Симова. Девойките до 14 години на варненския баскетболен клуб Черноморе Одесо се класираха убедително за финалите на държавното първенство по баскетбол за тази възраст. Те започват на 27 юни с участието на 8-те най-добри отбора в страната. 14-годишните таланти на баскетболния клуб Черноморе Одесо с треньор Маргарита Гечева се класираха на финалите в държавното първенство в тази възраст. Проведоха се 4 квалификационни турнира, един от които беше във Варна. А Черноморе Одесо постигна 3 победи на Дунав Русе с 109 на 92 точки, на Трилски спортив Самоков с 78 на 26 и от Национална спортна академия с 106 на 45. На финалите, които ще са в София на 27 този месец, се класираха още отборите на Шампион София и Нефтохимик от турнира Бургас, Левски и Септември от турнира в София и Асеновград и Балкан от напреварата в Асеновград. Черноморе Одесо и Дунав Русе от турнира във Варна. На финалите 8-те отбора ще бъдат разпределени в две групи по 4, като за медалите ще спорят първите два отбора от всяка група. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.